Добро утро, Бургас! Сряда, 3 май е днес, а утрето е слънчево и тихо, не е много топло, температурите ще бъдат малко по-ниски днешния ден, но през следващите дни ще растат. През днешния ден над цялата страна ще преобладава при променливо време облачно. След това ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност, но не при нас. Ще има краткотрайни валежи от дъжд с гръмотевици в Югозападна България. Те ще са интензивни и значителни по количество. Ще има условия за градушки. Жълт код за интензивни валежи е обявен в 5 области на страната – Кюстендил, Благоевград, Пазарджик, Смолян и Кърджали. Там трябва да се внимава с опасните метеорологични явления. Минималните температури днес ще бъдат между 5 и 10 градуса, максималните между 17 и 22 градуса. В София минималната температура е около 7, максималната около 17 градуса, а над Черноморието умерен вятър от изток-юго-изток. Ще е хладно с максимални температури 13-15 градуса. Вълнението на морето ще е 2-3 бала. В четвъртък също времето остава неустойчиво, с купесто дъждовна облачност, главно в Югозападна и Източна България, са възможни локални, интензивни и значителни по количество валежи и градушки. Такава е прогнозата за времето, а в сутрешния блок очаквайте повече за спорта тази сутрин, по-любопитното и интересното, както и други интересни и забавни видеоновини. А в прегледа на печата имаме вестник Труд. Сега започвам с новините тази сутрин. Вече има заподозрени за взрива, който беше осъществен на 1 май срещу автомобила, в който се движеше главният прокурор Иван Гешев. Това съобщи вътрешният министър Иван Демерджиев след спешното съвещание на всички специализирани институции и служби, свикано от премиера Гълъб Донев, Министерския съвет. Имаме много насоки, разследването тече, подробности ще изнесе прокуратурата. Има обаче няколко важни неща, каза Гълъб Донев. Очевидно е, че нивото на сигурност на автомобилите и техническите средства, с които разполага Националната служба за охрана, трябва да бъдат завишени, защото в случая това, което се е оказало решаващо, е била бронировката на автомобила, използвана от главния прокурор Иван Гешев. По думите му, това е автомобила с най-добра защита, с който в момента разполага НСО. Именно тази добра защита е довела до това взривно устройство да не може да пробие бронята на автомобила и да проникне там, където са се намирали пътниците. Всъщност това ги е защитило. Националната служба за охрана трябва да бъде снабдена с надеждни, модерни автомобили. Последният, който се ползва от държавата, е на разположение от 2012 година, което е абсолютно недопустимо. Магистрати и служители на Бургаската прокуратура и следствие излязоха на протест пред съдебната палата в знак на подкрепа за главния прокурор Иван Гешев след опита за покушение срещу него. И бургаските магистрати и служители на прокуратурата се присъединиха към колегите си от цялата страна и излязаха пред сградата на прокуратурата точно в 11 часа. С протестите си бургаските магистрати демонстрираха своята подкрепа към главния прокурор Иван Гешев и единността си към опитите да бъдат сплашени. Категорично, решително осъждаме този безпрецедентен, този брутален опит да бъде взривена държавността и правовия ред в страната. Аз няма да се посвеня, както и много от моите колеги, да квалифицирам случилото се вчера като терористичен акт. И то без аналог в най-новата ни история. Всеки непредубеден български гражданин може да си даде сметка какво означава този терористичен акт срещу действащ главен прокурор на държава член на Европейския съюз. И в заключение, позволете ми да изразя моята и на моите колеги пълна подкрепа и съпричастност, човешка и колегиална към главния прокурор и семейството му. И да уверя, както вас, така и българската общественост, че прокуратурата, както и досега, решително ще отстоява, ще бъде стожер, ще бъде гарант за правовия ред и сигурността
законността в страната. Да, добър ден. Бих желал от свое име и от името на колегите от прокуратурите в Бургаския регион, следствието и служителите от администрацията в прокуратурите, да изразим нашето силно възмущение от този грозен терористичен акт, който стана вчера. И това е покушение не само срещу господин Гешев, това е срещу прокуратурата като институция, срещу държавата и държавността, срещу устоите на държавата. И веднага да изразим и нашата съпричастност и подкрепа към главния прокурор и неговите близки, които за щастие не станаха жертви на това деяние вчера. Не знам, що за човек трябва да си да взривяваш бомба, когато знаеш, че идва автомобил с деца в него. Но така е, когато работиш за спазване на законите и за правата на обикновените хора, а не интересите на обвиняеми милиардери и организирани престъпни групи, нормално е да така се ангажира власт и пари срещу тебе. И когато не успяха да го отстранят по легален начин, сега се опитват да го направят физически. Относно коментарите в обществото за това, че атентатът над главния прокурор Иван Гешев е бил изсцениран, административният ръководител на апелативна прокуратура Бургас Любомир Петров заяви. За привличане на внимание. Мислите ли, че господин Гешев е толкова ненормален, че да жертва двете си деца в такъв инцидент? Това е просто несериозно. Не получава никакъв коментар и е жалко, че политици го тиражират. Жалко. Протестиращите магистрати заявиха, че протестните им действия ясно показват, че са твърдо решени, че повече няма да търпят да са обект на непрестанни атаки от страна на политици, икономически кръгове или адвокатски среди. Днес депутатите ще изслушат служебния министър на земеделието Явор Гечев относно намерението на правителството да отмени наложените ограничения върху достъпа на продукти с произход Украина. Това предвижда проектопрограмата на Народното събрание за тази седмица. В четвъртък предложеният дневен ред е включено и изслушване на министъра на правосъдието в служебното правителство Крум Зарков относно актуални проблеми в дирекция Българско гражданство към Министерството на правосъдието. Петък е предвиден блицконтрол, в рамките на който, съгласно парламентарния правилник, министър-председателят и заместниците му отговарят на актуални устни въпроси от народните представители. След това по искане на БСП за България ще се състои слушване на вице-премиера по управление на европейските средства Атанас Пеканов относно изпълнението на решението на предишното народно събрание, с което беше задължен Министерския съвет да предприеме действия за изменение на плана за възстановяване и устойчивост в частта енергетика. Каменското село Трояново проведе за втора поредна година традиционния си събор. Три дни красивото населено място посреща гости от всички краища, а страната дошли да видят офроуд състезания. Надпреварата с мощните автомобили продължи два дни. Да видим. Най-добрите бяха наградени, като сред тях бе колоритният Динко Вълев от Ямбол, станал популярен първо като ловец на бежанци, а после и като реалити звезда. В програмата стотиците присъстващи в Трояново гледаха етюди от коледари лазърки, кукери и танцът пеперуда. С тях местното население иска да припомни на по-младите едни от най-хубавите български обичаи. Танцов ансамбъл «Здравец от Камено» зарадва гостите с близо двучасова програма. Специален гост на празника беше кметът на община Камено Желю Вардунски. Искам после да обсъдим с вас. Разбрах, че това трансе ви харесва много на състезателите. Дали да не започнем някакви действия, да го направим, да го учредим като трансе за офроуд състезание. Да се виждаме по-често, защото ще видите, че жителите на нашата община, пък и много гости, са привлечени от вашия спорт. Този емоционален и мъжки спорт, не само мъжки и жени, сигурно на състезателя. Искам да ви пожелая безаварийно състезание.
най-добрият да победи. Кметът на село Трояново Димитър Николов благодари сърдечно на всички спонсори, спомогнали за осъществяването на празника. Той обеща, че всяка година събитията на празника в селото ще стават все повече и по-интересни. Искам от моя име, от името на общината, да благодаря на Общинския съвет село Трояново, на семейство Матиеви, с които това нямаше този около тема да бъде възложен. Да пожелая на всички участници успех в днешното състояние, да бъдат внимателни и по-добрия да победи. По-рано в Трояново пристигнаха народните представители Севим Али и Ешереф Ешеев от ДПС и Андрей Рунчев от ГЕРБ. Да изгледат празничната програма дойдоха и областният председател на ДПС Ахмед Сулейман и политиците от БСП Стойко Танков и Тодор Байчев, както и председателят на Общинския съвет в Камено Радослав Балтаджиев. Едни от най-хубавите преживявания са нестинарските игри, а на финала се състоя и празнична заря. В 21 часа поп-фолк изпълнителката Юнона поздрави присъстващите за празника на Трояново. Посетителите бяха толкова доволни от празника, че ръководството на община Камено обмисля да изгради постоянна писта за офроуд състезания край Трояново. Служебното правителство предстои да обсъди и гласува проект на постановление за създаване на център за спешна медицинска помощ по въздуха. Това предвижда дневния ред на редовното правителствено заседание днес. Вносител на предложението е служебният министър на здравеопазването доктор Асен Меджидиев. Правителството ще разгледа още доклада за състоянието на администрацията за 2022 година, както и план за действие за периода 2023-2024 година при изпълнението на Националната стратегия за намаляване на бедността и насърчаване на социалното включване. Проект на решение за одобряване на актуализацията за 2023 година на Националната програма за реформи в България също е част от дневния ред на заседанието. В рамките на това заседание правителството ще обсъди и гласува и промените в 4 закона. Закона за чужденците в Република България, Кодекса за социално осигуряване, Закона за пазарите и финансовите инструменти и Закона за пътищата у нас. Президентът Румен Радев участва в официалната церемония по посрещането на военния научно-изследователски кораб Свети Свети Кирил и Методий от състава на Висшето военноморско училище Никола Йонков Вапцаров след неговата първа експедиция до Антарктида. Събитието се проведе във Варна. Тържественото събитие ознаменува завръщането на първия български военен научно-изследователски кораб след успешно приключената 31-а антарктическа експедиция на родните полярници до българската изследователска база Свети Климент Охридски на остров Ливингстън, Южни Шетландски острови. Церемонията се проведе на морска гара Варна и в нея участва министърът на отбраната Димитър Стоянов, министърът на образованието и науката Сашо Пенов и началникът на отбраната адмирал Емил Евтимов. През 2021 година Висшето военноморско училище Никола Йонков Вапцаров заедно с Българския антарктически институт и Софийският университет Свети Климент Охридски придобиха научно-изследователски кораб. Главната цел на плавателния съд е да осигурява транспорта за българските полярни мисии до Антарктида и да участва в научно-изследователските дейности от Националната програма за полярни изследвания. След учредяване на консорциум между трите институции и фактическото придобиване на кораба, той влезе в състава на Висшето военноморско училище. Това е от новините днес. Останете с нас за прегледа на печата. Днес имаме вестник Труд, а предаването ще посветим на спортните новини и по-любопитните и интересните от света на спорта и не само с Есмера и Брям. Сега продължавам с прегледа на вестник Труд. Добро утро, Бургас. Продължава с прегледа на печата. В сряда, 3 май, вестник Труд с водещо заглавие не от атентата срещу прокурора, а от другата водеща тема за България – опитите за съставяне на правителство, опитите за преговори. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов благодаря на президента, че дава още време. Борисов праща ППДБ, Продължаваме промяната демократична България
на управителен, след като те представиха едно свое предложение, един свой вариант за бъдещо правителство. Показаха ни водещите си фигури, ще продължим да работим за коригирането им. В този му вид няма как да има такъв кабинет, категоричен беше бившият премиер Бойко Борисов. На поправителен изпит за състав на кабинета прати коалицията Продължаваме промяната Демократична България, лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов. Кабинет, съставен само от фигури на ППДБ, е неприемлив и няма да събере достатъчно подкрепа в пленарна зала, заяви Борисов. И допълни, че някои от предложените за министерските кресла за министри са приемливи, като Тодор Тагарев, например, за отбраната и Юлиан Попов за Министерството на околната среда и водите. На страница 2 и 3 обаче можете да разберете кои според Бойко Борисов са неприемливите имена и не само според него, но тук в дясно е и коментара по темата на редактора Петю Блъсков, който всъщност интерпретира темата по много по-различен начин, а именно темата за предложеното от ППДБ правителство. Време е медицината да се намеси, казва той. Да коментирам проекто правителството на ППДБ е много трудно, дори и за мен, преживелия всички политически простоти и идиотщини от ноември 1989 година до днес. Не знам дали руското, американското или угандийското посолство им ръга шишовете, не пести цветисти изрази Петю Блъсков, но като дете на здравни работници с известни познания в медицината мога да кажа само, че е време психиатрите да се заемат сериозно с мозъчното и душевното състояние на активистите от тази група. Вероятно е необходимо, казва Петю Блъсков, кротко, с майчинска топлота, специалисти да разговарят с тях, да им предпишат съответните медикаменти под формата на шоколадчета и пастички и да ги поставят под специално, незабележимо наблюдение, препоръчва Петю Блъсков. Толкова нелепо и абсурдно явно му се струва предложението за новото правителство. Разбира се, и на първа страница на Труд не липсва темата с покушението срещу главния прокурор. Частици от секундата спасили живота на Гешев. Има заподозрени за бомбеното покушение, е заглавието по тази тема. Атентаторите, извършили бомбения атентат срещу Иван Гешев, са активирали взривното устройство по-рано. И това е спасило живота на главния прокурор. Така взривната вълна е преминала по предния десен фар и калника на автомобила, в който пътувал обвинител номер 1, стана ясно от разследването. Въпросната частица от секундата е било взривът да бъде посрещнат със страничната, широката част на автомобила, а не със предната част. Металните съчми са поставени с идеята да пробият бронировката и да убият намиращите се вътре пътници, каза шефът на Националната следствена служба Борислав Сарафов. Атентаторите оставили следи до мястото на взрива срещу главния прокурор, пише още тук, и може да са замесени и чужденци. На страница 4 и 5 още предположения, но всичко за сега е в сферата на хипотезите и на засекретената информация. Малко по-надолу, още във връзка с тази тема, а именно протестите, които обхванаха цялата страна заради това покушение срещу главния прокурор. Прокурори на протест, нас не ни е страх, се извели като водещо заглавие от вестник Труд по повод протестите. Магистрати и съдебни служители в цялата страна проведоха мирен протест под надслов «Нас не ни е страх» в подкрепа на независимостта на съдебната власт след безпрецедентния опит за покушение над главния прокурор Иван Гешев. Те настояха институциите да предприемат спешни действия, за да запазят живота и сигурността на прокурорите, следователите и съдебните служители при изпълнение на служебните им задължения. На страница 4
можете да видите къде и какви протести са се състояли. Видяхте протестите в Бургас преди малко в новините на канал 0. И още един акцент от темата за главния прокурор и покушението срещу него ще намерите на страница 10 и 11 на вестник Труд в едно интервю с Росен Йорданов, социален психолог. Министърът на МВР е несъстоятелен за атентата, а главният секретар направо не е в час. Такъв израз е употребил Росен Йорданов. Главният секретар не е в час. Росен Йорданов, знаем, е популярен социален психолог и той интерпретира пък поведението на институциите по повод това, което се случи, този безпрецедентен атентат срещу главен прокурор у нас. И още няколко теми, малко по-надолу четем официално съобщение на Белия дом. Пътуваме за САЩ без, не без визи, без ваксина срещу COVID от 11 май. Явно до сега тези, които не са били ваксинирани, не са можели да пътуват до Съединените американски щати. От 11 май задължителната ваксина се отменя. Не и визите. Скоро няма да дочакаме явно такъв момент. А на 11 май приключва извънредната ситуация заради пандемията в Съединените американски щати. На страница 7 прочетете още. Има и коментар от Виктория Георгиева. Целта е не само главния прокурор, целта е държавността, на страница 8 и нейното мнение по темата. А сега отгръщам на последна страница на вестник Труд, където ще видим един наистина голям. И това е големият режисьор Мартин Скорсезе в рубриката Силуети на вестник Труд. Великан в Кан е така любопитното заиграване с думи в заглавието на публикацията. Големият майстор от малката Италия в Нью-Йорк потегля към лазурния бряг на Френската ривиера, за да представи своя нов филм на фестивала в Кан след броени дни. Мартин Скорсезе събра двете си мъжки музи – Робърт Де Ниро и Леонардо Ди Каприо в монументалния исторически трилър «Убийците на цветната луна», който разказва за раждането на ФБР като могъща организация в американската държава. Наистина звучи много интригуващо и като заглавие, и като тема, и като актьори, които изпълняват главните роли – Робърт Де Ниро и Леонардо Ди Каприо. На 80 години Скорсезе отново е създал епос, който вероятно ще се превърне в едно от събитията на годината. Филмът е по сценарий на Ерик Рот, който адаптира True Crime, бестселъра на Дейвид Гран, «Убийците от Оклахома и раждането на ФБР», се казва филма. Действието се развива през 20-те години на 20 век, когато индианското племе Осейдж в Оклахома забогатява благодарение на открития в земята им нефт. Скоро обаче членовете на племето стават жертва на серия от неразкрити убийства. А наскоро създаденото ФБР и младият му директор Едгард Хувър се намесват, като това е едно от първите им големи разследвания от подобен тип. Наистина, любопитна тема от американската история. А иначе, още за Мартин Скорсезе, недостижим за либералната секта. Влиянието на Мартин Скорсезе остава огромно, дори в стерилната и политически коректна среда на идеологически догми и гротескна омраза към старите бели мъже, Скорсезе е недостижим виртуоз на великата илюзия и оцеля след опитите да бъде очернен за липса на разнообразие в киното си. Вече половин век образите му отлежават като превъзходно опияняващо сетивата вино, за разлика от други титани на неговото златно поколение, като Франсис Форд Копола и Оливър Стоун. Скорсезе продължава да поддържа върхово ниво и да демонстрира на младите си имитатори как точно се прави кино.
Робърт Де Ниро казва за него: приятели сме още от жестоки улици, винаги е бил против цензурата, големият Куентин Тарантино и промени седмото изкуство завинаги, режисьорът Стивън Спилбърг. Днес наистина любопитна статия прочетете за режисьора Мартин Скорсезе и за новия му филм, който той създава на 80 годишна възраст. Това е от прегледа на печата. Продължаваме след малко. Добро утро, Бургас продължава. Не напразно сме избрали днес да посветим предаването на спорта и на новините от Бургас най-вече, тъй като рубриката ще бъде шампионска тази сутрин. Шампионски Бургас от изминалия ден. Есмерай Брян вече е тук. Здравей, Есмерай! Здравейте! Наистина много поводи за радост от състезанията вчера. Най-напред започваме с волейбол. Нефтохимик шампиони. Да, отборът на Нефтохимика 2010 Бургас е новия волейболен шампион на България. Момчетата на треньора Атанас Петров детронираха вече бившия носител на титлата Хебър Пазарджик, след като го причупиха и надделяха в изключително драматичен матч от дома с 3-2 в решаващия матч номер 5 от финалния плейоф на ФБЕТ Суперволей, който се изиграва в препълнената зала Матос. Така Нефтохимик успя да спечели финалната серия с 3-2 победи и взеха реванш за загубените финали от Хебър през 21 и 22 година. Бургазлиите печелят титлата на България за 6-ти път в историята си след 2007, 2017 и 2018, 2019 и 2020 и те ще играят в най-силния европейски клубен турнир през следващия сезон, а именно Шампионска лига за мъже. От друга страна Хебър изпусна страхотна възможност да запише златен требъл за втора поредна година и остана с сребърните медали от шампионата за трети път след 2019 и 2020 година. Без никакви съмнения най-полезен играч на финалите беше Аксел Трухчев, който видяхме преди малко, ето виждаме го и сега. Поздравления за него! Коко Балабанов пък бе най-полезен и бе избран за играч на матча. Това може да се каже, че последният танц на волейболен клуб Нефтохимик за сезон 22-23 се оказа повече от успешен, докато пък тигрите останаха с второ място, бориха се мъжки в финалните плейофи, но завършват на второ място. Аз смятам, че тази година волейболното първенство беше едно от най-интересните, защото в началото, когато започваха, никой не даваше надежди за Нефтохимик, че могат да бъдат шампиони. Гласяха ги някъде между 5-то и 6-то място. Но пък Огнян Томов и завърналия се Иван Станев, като и капитана им пък, който се контузи преди мачовете за финала, накрая не успя да вземе участие. Доказаха, че са момчета с сърца и успяха да направят нас бургазли щастливи, така че вече спокойно може да казваме шампиона Нефтохимик, а не както преди една година ги поздравявахме с вице-шампиони, така че честито още веднъж от нас. Разбира се, подробности с много интервюта ще има в спортната ни емисия, заедно с колегата ни Валентин Будаков, така че да следят и спортната ни емисия. Ще видим какво казаха след победата. Точно така, повече в спортните новини, макар че сега в следващата новина и ние сме подготвили повече от баскетбола. Баскетболен клуб Черноморец с победа, имаме синхрони от капитана и треньора. Черноморец загуби първата четвъртина, но в крайна сметка успя да спечели убедително с 89-70. Това беше домакинство с Спартак Плевен в първият двубой в четвъртфиналите на плейофите в Национална баскетболна лига. За съжаление, просто матча съвпадаше с Нефтохимик и Хебър и така залата не беше припълнена. Имаше, разбира се, имаше хора и в баскетболната зала Бойчо Брънзов, но за съжаление не бяха чак толкова, колкото ни се искаше, но няма, пак казвам.
Просто волейболен клуб Нефтохимик взима така малко, да кажем, от това, от успеха на Черноморец, но пък те дадоха всичко от себе си, Бургазли отстъпиха с 17 на 19 в първите 10 минути игра, но след това се постараха да разгромят съперника си. Последната част се превърна в стрелбище и завърши с 29 на 24 за околите, но интригата беше приключена реално още в предишния сегмент от срещата, като Мунисто, т.е. с 24 точки, стана топ реализатор за Черномореца, от друга страна на паркета също и с толкова пунктови сметката се отличи Семанджи Джонс за победителите, Георги Боянов добави 19, а Николай Титков и Джордан Тъкър се отчетоха съответно с 11 и 10 точки. От състава на Спартак Плевен сам Божидар Аврамов също успя да премине границата от 10 точки, записа 13. Втория матч е потенциално от трите матча, които трябва да се играят между двата тима в петък в Плевен, но може и да не се стигне до този трети матч в Бургас. Още момчетата на Васил Евтимов да завършат победната си серия още в петък в Спартак Плевен и така с 2-0 победи да продължат. Ако пък загубят, мачовете ще се изравнят 1-1 и ще има на 8 май отново в Бургас. Дано да не се наложи там да си вземат победата. Благодарим на нашия колега пък Стенли, който направи кадрите от баскетбола. Той беше заедно с мен в зала Бойчо Брънзов. Изобщо вчера бяхме буквално навсякъде, защото наистина имаше много интересни срещи. Да, но сега ще видим и интервютата на Васил Евтимов, както и на капитаня на Георги Боянов, каква беше емоцията им, защо се стигна от 15 на 0 да обръщат мача до 18-19 точки накрая. Дали Черноморец обича риска, защото за мен е лично много странно да те водят с 15 на 0 първите минути и след това да успееш да победиш с 19. Дали играе това банк или просто Черноморец успява да се събуди едва след 15 на 0. Така че, нека да видим сега Васил Евтимов и Георги Боянов. Да видим. Честита победа, може ли да се каже, че Черноморец е любител на силни усещания? 15 на 0 и след това побеждаваме с 18 точки разлика. Защо го допуснахме в началото? Аз още вчера се опитах да ви кажа, че не бяха с настройката в плей-офф на настройка. Това и ги изгоних от тренировката вчера. Не ми се беше случило до сега. И мисля, че след като ми повериха 15 на 0, не се събудихме и започваме да играем баскетбол. А за първи път играем срещу система Box and One, която е защита само срещу един играч, и другите четирима са в зона. И тотален гипс от една страна. Значи трябва да реагираме много по-рано, когато видим такъв тип защита. След 5-та минута започнахме да играем баскетбол и както видите, отборът на Плевен от този момент караха 55 точки за 35 минути. Значи всичко това е плод на желание и всичките да се раздават в защита. Това направиха днеска. Това е разликата на това, че спечелихме матча, защото всичките се раздараха на играта на защита. Аз им казах, за мен това е най-важното нещо по време на плейофите. Искам да побеждаваме с защита, не с нападение. Пак сме карали 90 точки. Нападението ще дойде. Имаме най-доброто нападение в България от началото на януари месец. Статистически, не го казвам само така просто. Така че не, моето притеснение е на всичките да се раздават максимално защита. Нищо не сме направили. Печелили сме нашето домакинско предимство. Битката от Плевен петък ще бъде жестока. Надявам се да сме готови, защото ще бъде много трудно там. Ако видяхте, Плевен имаха желание да ни победят, желанието, което изделах в началото на матча, е доказателство, че бях готов да играя.
но след това не можаха да отговорят на нашата, на нашата защита, защото ние ги доминирахме тотално в дистанциран план. Иначе борбата я спечелихме, доволен съм. Нулището, може би това е най-добрия матч от началото на годината. Не напразно е най-добрия плеймейкър, да. Вече не, официално. Да, официално може да кажем, че най-добрия плеймейкър в лигата. Даже получи и купата преди началото на матча. Пак, когато той играе така, трудно някой ще ни победи. Просто днеска е много казано. Беше малко полеглив след купата, но днеска той разбра, че е време да си играе баскетбол. И днес да го поздравявам, защото днеска беше най-добри в нашия тренер. И пейката. Пейката се изключи много добре. Драй Синзи, пейката е с плюс 27. Плюс минус 27. Значи когато той е на терена, ние водиме с 27 точки. Ники Питко също се включи добре, Ники Георгиев също, да скара някой друг шот, но аз не се представя. Ще дойдем мачовете, това ще ги скара и ще ни бъде още по-полезно. Мерси и успех. 15-0, накрая 18+. Как успявате да го направите това нещо? Това не е за палба, защото така не може да се почне мач. Това е тотално unacceptable. Не знам защо така. Това трябва да го поправим, за да може наистина да не се усложняваме матча. И за щастие ни се усмихнали, имахме и късмет и успяхме да победим. Изглеждахте като глът на легипса, така може да кажем в началото. Ами да, може би млад отбор сме, млади момчета. И мисля, че някои от тях за първи път играят в плейоф, което е добре, защото се надявам следващия матч това да не се е там. Следващия матч сте там и там няма да имате публиката, която тук неимоверно ви подкрепя. Ами да, няма да имаме, но все пак трябва да побеждаваш и навънка, не само вкъщи. Благодарен съм отново на нашата публика, страхотни. Наистина, надявам се, че са били доволни от зрелището. И дай Боже да отидем там и да победим. Благодаря, успех! Мерси. Видяхме капитана и треньора на баскетболния Черноморец. Сега ще видим и какво се случи в останалите плейофни двубои. Разбира се, имаше и изненада, като рилски спортист Академик Пловдив мача. Рилски спортист загубил го от дома 76-79. Изключителна изненада от шампионите. ЦСКА безапелационно победи Левски с 94-78. А Балкан, както се очакваше, се наложи над Бероя с 89-78. И заобщо наистина много-много интересна и баскетболна вечер беше с нощи. А сега продължаваме с кадетите от клуб Черноморец Свободна борба, които също са отборни шампиони. Продължаваме шампионската вълна. Кадетите на клуб Черноморец спечелиха купата за отборни шампиони по свободна борба на държавното лично отборно първенство. Се проведе в зала Никола Станчев. За отличата спориха 186 борби, борци от 39 клуба от цялата страна. Ето виждаме ги вече. Клуб Черноморец свободна борба стана убедителен първенец с 126 точки. На второ място се нареди Бероя с 86 точки, а третия Юнак Локомотив от Русе с 78 точки. Шампион в категория до 65 кг стана Ердал Галип от Черноморец. Сребърен медалист в категория 48 е Кристиан Демирец. Отборникът му в тази категория Алиджан Мехмедов взе бронзовото отличие. Също бронзови медали заслужиха Константин Райков в категория до 80 кг. Борисов при 92 кг-овите, като Ердал Галип, разбира се, грабна и приза за най-техничния борец в класическия стил. Представителят на клуб Бургас Димитър Атанасов стана пък шампион в категория до 80 кг. Той беше определен за най-техничен. Съотборникът му Венелин Гешев е бронзов медалист в категория 125. Всички бургаски борци са възпитаници на спортно училище. Юрий Гагарин, за пореден път спортното училище, ни показва и доказва, че ражда шампиони. На шампионата на
кадети в двата стила в зала Никола Станчев присъстваха легендарните борци като Александър Томов, Дончо Жеков, Янчо Павлов и Валентин Райчев, който в момента е главен секретар на Българска федерация борба. Наистина един изключителен празник при борците в зала Никола Станчев и честито на Черноморец за всичките победи, които имаха и отборни шампиони, които успяха да станат. Клуб Черноморец по свободна борба също отборни шампиони. Сега поглеждаме към плуването. Пловец от Бургас с 100-тен медал. За кого става дума? Става въпрос за Виктор Гинов, който е само на 12 години. Той продължава да покорява върхове. От петък до неделя в Бургас на плувен комплекс Парк Арена ОЗК се състоя юбилейния 10-ти международен турнир Swimming Talent Cup 23-та, на който взеха участие над 400 пловци от 34 клуба от страната и чужбина. Ето го Виктор, вече може да го видим. Клуб по водни спортове Бургас участва с 17 пловци, постигна 13 класирания на финали и 3 медали, медала, които са спечелени от 12-годишния Виктор Гинов, чието втори медал в турнира се оказа и негов 100-тен в колекцията му от медали. Повечето състезатели подобриха личните си постижения, а някои от тях и покриха нормативи за участие в държавните първенства. Наистина е изключителен Виктор Гинов. На тази крехка възраст, 12 години, да имаш 100 медала е изключително постижение. Не мога да си представя какво ще му предстои все още, но нека да имаме пловци, защото знаем батковците, така да се каже, от по-нагоре, като Антони Иванов и другите, постоянно имат някакви претенции и отказват или искат така достатъчно количество пари да състезават за България. Дано да има точно такива пловци като Виктор Гинов и да го правят, защото обичат плуването и страната си, за да могат да я прославят. Така че наистина 100-тен медал за Виктор Гинов, изключително постижение за спортиста на клуб по водни спортове Бургас. Пожелаваме му много успехи, пък и защо да няма и повече пари. Да има, да. Нека да има и повече пари в спорта. Но не бива това да стои на първо място, пред това да защитаваш цветовете на българското знаме. За мен лично е обидно. Няма само в някои спортове всички пари да се наливат, в други спортове да не достигат, но това е една друга голяма тема. Сега от нея вече ще избягаме, защото ще погледнем към една пияна пчела. От какво се опияняват пчелите? Беше ми много интересно да разбера в Австралия, когато стане твърде горещо, нектарът на някои цветове ферментират и се превръщат в алкохол и това причинява опиянение в пчелите, нарушавайки тяхната координация на техните движения. Когато пчелата, която е пила, се опитва да се върне в кошера, охранителите го разгръщат и не я пускат, докато не изтрезне, за да не стане меда алкохолен. Така че ето, дори пчелите, когато има проблем, успяват да го разрешат по този начин. Просто когато си пиян, не те допускат да се прибереш в къщи, така може да го кажем грубо. Но ето, това е природата. Нямам идея точно как разбират, че нещо има на пчелата и не е наред, нали, точно, че е опиянена, но пък това е, нали, знаем, че пчелите са най-важните животни на планетата, защото ако тях ги няма, човечеството ще спре да съществува, така че наистина са, ето, още един факт ги прави толкова много
интелигентни и как разбират кога има проблем и как трябва да бъде решен. И как трябва да бъде решен най-вече, защото и у нас много добре разбираме кога има проблеми, само дето не можем да ги решаваме, нито контрола ни е контрол, нито санкциите са ни санкции и въобще нито резултатите са резултати, докато виждаме какво правят пчелите, които извършват контрол. Да, всъщност те са насекоми, така мисля, че са, нали, така, да не объркаме, животни не, насекоми, може да. Би. Да, да, насекоми са, но въпросът е, че те много по-добре контролират ситуацията, отколкото, примерно, се контролират пияните водачи. У нас и не можем да им хванем контрола, не можем да ги вкараме в правия път, както да, се казва. Да, и за съжаление отново и отново се качват пияни в колата. Да. За съжаление има жертви и също за съжаление изтърпяват някакво наказание, което даже не е ефективно. Не е адекватно. Не е също адекватно, да. Но това е в България. Надявам се ние да вземем поука от пчелите в Австралия. Ами, трудна работа. То има от кого да се получим и сега, и от хора, и от други държави, които са го направили. Но, за съжаление, при нас все нещо ни пречи да го реализираме. Сега ще разберем какво и пречи на една жена да се състезава за собствената си родина. Дорса Деракшам се казва тя. Тя е шахматна състезателка и е от Иран, но се състезава за Съединените щати. Защо? Иранската шахматистка Дорса Деракшани, сега ще видим, играе за отбора на САЩ, след като и беше забранено да играе без хиджаб в собствения си отбор. Виждаме я в момента. Само на 22 години тя вече е гросмайстор по шах и е в топ 3 на най-добрите играчи в САЩ. И за пореден път САЩ успяха да докажат, че когато имат пари, могат да купят абсолютно всичко, а пък наистина е много жалко за когато тази... Когато има защо, когато има кого да купят, да, те могат, те да, могат си да, позволят. Да си го позволят. Да, но наистина е много жалко, че тя не може да защитава цветовете на своята страна, поради тази причина, че е забранено да играе без хиджаб в този век вече наистина за мен е немислимо, така че може би Иран най-накрая вече трябва да се пробудят по някакъв начин, защото все пак тя е шахматистка и е безумие на дъската да седи с да, но тези този по-млади хиджаб. Но пък поколения... ето, че САЩ, разбира се, са винаги находчиви и успяват да трансферират най-добрите, мога да кажа, защото могат да си го позволят. Отново опряхме до парите и честа. Ето, едните искат да се състезават, но пък имат такива пречки, а пък други, като в България, пак казвам, нямаме никакви пречки. Единствено, финансовите проблеми те спират ами, да се състезаваш. Те никак не са малки, но разбира се, това е много важно. Религиозните ограничения и особено върху жените, правата на жените, дано тези млади хора, тези надарени жени, които ето тази умна жена, дано те да успеят да променят, макар и трудно, тежко, малко по малко нещата. Да, малко по малко започват. Да, знаем колко имаше протести, се режеха косите и така. Да. Мисля, че започна тази трансформация. Винаги се пробуждат първо жените. Но и там е неизбежно, защото пък те са най-потиснати и тормозени. Няма да завършваме така тъжно. Имаме и нещо любопитно и забавно за финал. За финал ще видим какво представляват съдиите в Малайзия и дали някой ще спори с съдията. Обикновено знаем, че съдията винаги е прав, дори да греши, но просто това е. Това е положението, съдията винаги е прав, но ето, в Малайзия никой не спори с съдията, защото изглежда по този начин. Въоръжен. Въоръжен. Ако искаш и имаш някакви претенции, аз мисля едва ли. Спорът ще бъде приключен много бързо. Защо им се налага, нямам идея, но пък изглеждат по този начин. И аз нямам идея и защо
Защо изчезваме така, също нямам идея, но интересно е също и самото му оръжие, което изглежда доста ретро. Ами, на мен ми прилича на мачете. Така, това е мачете. Да. Традиционно оръжие, явно. Защото са така, но това е. Ако искаш да спориш, това е положението. Добре, ние имаме си само някакви картони, а там разполагат с друг арсенал. Да, добре, добре си помисли, ако си наистина състезател в Малайзия, дали ще спориш с съдията. Това е от нас днес, в сряда. Останете с нашата програма, с нас бъдете утре в 8. Довиждане!